В Пазарджик в панелен блок една вечер нямало ток и благата вест при тях долетя. Създали са си дъщеря Петя. Роди се и отиде в детската градина, порасна малко и на училище замина. След това в университета влезе и оттам с диплома излезе. Съдбата тя работата си знае и реши с ангел да я запознае. Омъжи се, роди и семейство създаде. Миналото не връщай, не гледай назад, да спазваш българските закони. Ти имаш Петя, мъж за милиони, а децата са ви нещо чудесно. Нека в живота им бъде много лесно. Да остаряваш е съдба ужасна, но ти си все така прекрасна. Цифрата нека да е без значение, щом живота ти носи удовлетворение. В Пазарджик в панелен блок една вечер нямало ток и благата вест при тях долета. Създали са си дъщеря Петя. Роди се, отиде в детската градина, порасна малко и на училище замина. След това в университета влезе и оттам с диплома излезе. Съдбата тя работата си знае и реши с ангел да я запознае. Омъжи се, роди и семейство създаде. Миналото не връщай, не гледай назад, да спазваш българските закони. Ти имаш Петя, мъж за милиони, а децата са ви нещо чудесно. Нека в живота им бъде много лесно. Да остаряваш е съдба ужасна, но ти си все така прекрасна. Цифрата нека да е без значение, щом живота ти носи удовлетворение. Да остаряваше съдба ужасна, но ти си все така прекрасна. Цифрата нека да е без значение, щом живота ти носи удовлетворение.